Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешното видео на GTA 5 ви предстои да видите две доста забавни състезания. Освен това да благодарим на ZombieG, че подкрепя това видео и не забравяйте да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Освен това, наближава Коледа и вече има коледни промоции, така че ако искате може да се възползвате и от тях. О, бъгна! Ама защо е мокро? Сега ще се хлъзгаме. Оу, да. Оу, не. Чакай, опитвам се да мина. Искам да бъда първи. Фо! А-оу. От това колко много искам да бъда първи, сега съм последен. Красота. Чурно чересата, какво е това за бога? Пустете ме да мина! Там се качва на горния етаж, чакайте, не. Как да се кача на горния етаж? Е добре това, който не го е играл. Мръдни се, брат. В смисъл, what the fuck? А, ето тук. Така. Сега какво трябва да се муща през тази врата? Уау, ето ако не си спан, тук не мога влезеш. Той аз така едвам се заврях. А тук трябва да се боря да не съм DNF са. Ужас. Що за бога е това? Чакай, върви! Няма ли друг път бе? Чакай. Ето там има бе, приятелче. Ето го. Добре, мой ред е сега да ви задмина. Преди... Аз не знаех пътя, сега вие няма да го знаете. Вуаля, горе съм. Бия ръчна. Давай, мушкай се. Мушкай се! Хайде! Хайде бе! О, брат, не знам какво правиш, обаче... Аз се мушкам. Така, тет съм. Не! Добре, ами сега ще разпална и ще мина направо. Така, а сега чекпоинта къде трябва да бъде? Е, това е проблема сега, че не знам къде е чекпоинта. Оле-ле, лошо. Така... Слизане, качване, слизане, качване, на мен ми стана лошо, не знам за вас. Тоя пич се опитва да мине оттам. Така, ето че успях да се промуша. Сега трябва да видим как да се качим нагоре, ето от тук. Така, какво на четвърто ли място ще съм? Не. Няма да го допусна. Не, всъщност може да го допусна, да има... Не зависи много от мен. Уоу! Там е запушен пътя. Това нормално ли е? Мале, това е много яко и доста трудно състезание. Сега отиваме нагоре. Уля-ля, първа позиция за мен. Ами, дали? Дали ще успея? Файре! Файре! Без бутане! Бъди добър! Кво са, ще ревеш, защото ти откранах първата позиция? Нека бъде така! От последен първия. О, боже. Тво направи, бе, човек! Ай, сега типа падна. Браво. Другия път ме бутни по-добре.
Злото не помага. Видя какво ти причини. Не! Не спирам, защото виждате какво става, ако спра. Добре, направих го! Йес! Йес! Качих се! С тия грозни колички... Оу. Добре, поне надолу колата няма как да не ми тръгне, така че... Давай, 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 приятел, ще ти изчакам. Давай. А така. Чакай. Опа! О, съжалявам! Не исках! Фак! Не! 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 Какво направих аз тук, що? О, чакай, не те видях. Брат, ти си черен като това, бе! ЗАЩО?! Гирго, и той я падна. Чакайте, на този участък винаги падам. На този участък винаги падам. Не и сега. Йес! Йес! Накрая съм! Не! Данчо! Не! Да не си посмял да ме бутнеш! Данчо! Мръдни се! Не! Не! Ах ти! Ах! Мале! Оф! Не! Спри да ме путаш, какво не е наред, стоя, бе! Моля ти се! Доживях! I'm alive! Така. Сега. Да стигнем обратно там. Оле-ле боже. Това ще бъде трудничко. Малко газ ми трябва. Сега малко надолу и готово. Добре, поне това не го забавихме. Оу! Каква беше тази експлозия, бе? Така, слизаме на пътя. Алелуя! Не, не, не падай вътре! Ах, пустош такава. Ааа, сега трябва да обикарам. Добре. Все пак. Доживях да изляза от този гаден затвор. И отново съм на пътя. Сега, моля ти се, не ми казвай, че трябва да се катеря отново някъде. Алелуя! Кво стара, бе? Не мога да мина през един... стълпли. Е, това е миризива кола, какво да кажа. Никога в живота не бих си купил такова чудо. Посмях се малко. Много ли ти е забавно? Оф, сега трябва да минавам пак през някакви малки улички тука. Гледай, гледай. Това е кола за... не знам. Това трябва да нямаш нерви да я караш, тази кола. Бе, не мога да щупи една ограда. Абе, като се засиля, като ще я... Ще заобиколя. Това няма чупене. Ей така. Още колко? О, боже мой, още цели 7 чекпоинта. Побеляха ми костите от това състезание. Виждам колко си гаден. Не, тия пичове си минават през знаците.
Сериозно ли се препърна от това? Какво ми свириш, бе? Стой! О, виждам финиш лайна. О, жена, съжалявам. Добре, вече мога да бъда спокоен, че никой няма да ме настигне, понеже другите са някъде на стотини години зад мен. И... финиш лайн! Целта е да се катерим, така че да видим кой ще бъде пръв. И сега някой ще ме заудря, нали? Ох, паднах. Ох, това ще боли. Дай, крадец! Не бе! Ох! Защо? Имаме 10 минути да се качим догоре. Трябва ми да отсърим по трамата. Това наистина не е за хора с слаби нерви, защото като паднеш веднъж... Така... Кой ще го направи? Я да видим. О, да! Правя го за сега, чакайте. Мръсен паркур. Така! Дай, файърче! За сега си ти водим! О! Добре, тук няма как да падна. Просто е абсурдно. Давай. Така... А, сега съм на там. Окей. Уу, джедайски умения! О-оу. Това трябва на спринт да го взема. О-о-о-о-о! О, да! О, да! Пичове, ще успея ли да го направя първи? Ей, там е чак финишът. Всъщност ей, там има самолети. Сега ще видим. Не искам да падам. Добре. Това дърво, не виждам нищо от него. То ми смени камерата малко. О, не. Не ми сменя камерата, моля ти се. Добре. Всичко минава перфектно до за сега. НЕ! КВО?! Така. Спри бе, защо падна?!